Здравейте, драги боксове, аз съм Фартевитът и днеска ще играем Slender! Това е много гадна игра, поне така изглежда логото и иконката са гадни. Да, почваме. Така. Защо ми лаги по фъкарите? Изчакайте минутка. Така. Добре. Пак ми лаги. Явно на лаг ще играем. Не е много страшна игра. Прави се вече. Графиката. И какво му е страшното на тази игра, бе? Хвости през гората. Как спри ти? Я. Какво е това? О, бележка. Don't look or take this. Как да взема? С какво си взима? А, взех. Каква е тази музика? Никаква много гадна музика. Slenderman. О, шит. Тут кежи дойде. Ми аз си чува моите стъпки. А тук сме слезе про 99 и троля, HD-те се преместиха в V-Box-а, гейминг шоу. О, YouTube, съжалявам, но съм притеснен, страх ме. Къде си от човек? Да бе, чуват се! Добре. Щитвате играта. Как си тича? Ограда, са на къде? Ух. А толкова иска от мене? Той идва на самбате. Бати човека. Влиза в някаква мъгла. О, шит, няма да игра повече в тази игра, бе. Това ще ни е последният клип за тази игра. Не чаквайте повече. Абе, то не идва, бата, аз си го половин час, то къде ще... Той, нали, някакъв мамък, сега ще го пребия. Аз се обръщам назад. А, о, бате, но ме е страх! Птичка! Това е стена явно. Ама за какво ще чува това? Бум! Бум! Да бе, той да не е някакъв... Торбат.
Стават се по-силни. А нещо ми направили? Свалям си слушалките. Но ми дреме. Аз се върнах на място, откъдето бях. Намирам някаква къща. Да вляза ли в къщата? Бани е това. Тук има един стол. Страх ме е. А моля си изключи фенерчето, по-добре. Не, така сте още по-зле. Що? Ми, защото така те паща веднага. Но ми дръм, не искам го виждам. Та има някаква зелена светлина. Изключи ми се фенерчето. А, ето го. О, след! Умрях. А, умрях. А, не съм умрял, ате. Видях го. А, не. Довиждане, игра. Това беше за този епизод. Страх ба. Страх ба! Дай ще продължим, защото се пичва. Ма то от начало ли ме пуска, бе? Да, пак, сега пак ще ме пусна от начало. Е, аз си снимам, да е. Оф, нова гадна! Ма то бати... Ай, то не изгледа много висок, бе. То есть някаква много яка шапки. Маска. Ми някаква маска имаше. Ще много бесят. Нещо има моето семейство, нещо му е направо. Защото ще се го беси или той останал така, това е не шепото от вънното. Смелинда Гордън. О, страх ме, бате. Не, изобщо не е страх, да. Нали? О. Нещо свихна. Оф. Изтръпнах целия. Не искам да намирам бележки. Искам да се разхождам. Е, не, вате, страх ме. Аз няма да гледам къде хода. Ма искам. Какво? Аз пак го чувам. Ой, ой, ой. Той не ме хвана. Само ми... Тоест аз го видях и му избягах. Ми натиснах Escape и Start Game. Страшно е! Не играйте тази игра. Не се правете на големите хора, защото да се прави. И за какво? Ще трябва си прегащите. Сега са полицията ще дойде за излишен шум. Вате, до вечера не знам как ще спа. Плюс това други ден... Други ден ще ходя в гората да се разхождам.
къде съм тръгнал, не знам. У, прохладното 5 часа ще хода. А, така. Ще гледам за Слендери. О, шит. Ще има жълти петенца по дърветата. Искам пак да го видя. Оф. Употих са. Употих са. Оф. Но изглеждаш и такъв симпатичен човек. Еми, някакъв с костюм, че си е бил на работа. Не, лошо това са аз, къде. Ма то човек, как се казва, то аз, който игра. А то само един Слендърмен ли има? Искам някакви гадни. Някакъв крипър искам да дойде. Или пък колко е Барби. Ето пак ви... Пак влизам в Толкинев. Не. Не. Това беше от този епизод. Беше кратък. Всички ще са кратки. Защото ме страх. Не знам дали ще и друг ще има. Така че чао!